ни хора. Вече епизод ще ядем едни гадости. В оня път си играхме с Синдрина и майката, и Синдрина и бебето й. Сега ще ядем ужасни неща. Сега натегаме. Чакайте. Вау, с сок от ябълка, вижте. И това ще е най-ужасното нещо. И сега с сок, ето била чашата. Чакайте да се отворя малко, ето така. Ето насипа. Ето така, това ще ми стига и напробваме. Очевидно това не е хубаво. И сега сос с кетчуп. Сега сок с сол. Отврат хора. Опа! Сега е време. Давай ми него. Кетчуп с сок. Пред си му го ти, ако има възможност, ще ти видя. Ако няма, просто навръщане, не дай да напълниш нещата, защото той ще бъде с 40 бона в себе си. Ужасно!